Идеята на литературни срещи бе да не бъде фестивал, а да бъде нещо, което трае. Нещо, което се развива в годината, т.е. едно издание на литературни срещи продължава цяла година. То се случва 3 пъти в годината по различни начини. Има почетен гост, това е по някакъв начин ядрото на дадено издание. Този почетен гост задава някои от темите, така да се каже, в съответното издание. Ние много мислим за това как да представяме литературата, т.е. всичко, с което се занимаваме, е свързано с това да мислим литературата през всевъзможни перспективи на публичното й представяне, без това да ощетява литературата. Тоест, все пак литературата е фокус. Но в тези срещи на литературата и с друг вид изкуства, защото тя, разбира се, така или иначе функционира по този начин, така или иначе изкуствата се срещат, някак нашето намерение в това е да подчертаваме това, да го показваме през различните му проявления. И литературни срещи са това. Те започват сега с тяхното юнско издание, но би трябвало да се случват по идея 3 пъти в годината и да започват от април. Събитието се организира сложно, уморително, дълго. Не защото не предвидихме, а защото има неща, които са трудни за реализиране в България. Едно от тях е, че, например, залата не беше достатъчна за всички хора, които искаха да влязат, да слушат Олга Токарчук и Георги Господинов на тяхната среща. И това не е защото ние не знаем, че има повече от 500 човека, които искат да ги чуят, а защото всъщност има редица логистични и други сложности дори в град като София. Тоест, дори в най-добрите условия, които можеш да имаш в България. Топлоцентрала беше много добрият избор за втория ден от литературните срещи, защото ние всъщност в момента се намираме навсякъде в Топлоцентрала и по някакъв начин правим някакъв своеобразен колаж от малки събития, които се случват едновременно за 7 часа. Гардероба се оказа хитът на тази вечер. Много хора пожелаха да влязат в него. В момента, който влезеш, ти попадаш в един специфичен свят, в който има натрупани слоеве минало и ако се загледаш, ако имаш достатъчно време, можеш да видиш и от собственото си детство, и от детството на баба ти дори неща, които се комбинират, се събират и съжителстват по един изключително добронамерен начин. Това, което гардеробът иска от човека, който го активира, е да проговориш, т.е. да кажеш неговия текст. Това е текстът на Олга Токарчук. Гардеробът, който е по-ранен текст, не е част от книгата Чудати разкази и затова предпочетох той да седи като самостоятелна инсталация, като една друга Олга, но не чудатата Олга. В един кратък период от време, наистина кратък, около 2-3 месеца, аз прочетох всичко, което е преведено на български, за да придобия някакво много плътно усещане. Почти се подложих на някаква Олга терапия, Токарчук терапия. И пътешествието е много специфично нещо, защото то не е само позитивно, ти минаваш и през трудни моменти. Така и през литературата и дори през тази на Олга има моменти, които аз като човешко същество трудно преминавам, други, през които прелитам. Тя е много космополитен автор, умее да пътува в другостта, тя самата, и понякога другостта трудно се понася от човека, който чете. Мисля, че емпатията е основен инструмент на всяка писателка, на всеки писател по света и че без това няма как да се създават образи и герои. Правя такива упражнения, когато пътувам зад граница. И е добре тогава, когато съм в държава, чието език не разбирам. А най-добре е, когато не разбирам и азбуката на тази държава. Тогава се разхождам и тогава преживяването ми е много първично. Чета хората по техните жестове, техните действия, как общуват един с друг, как се радват, как изразяват тъга. И тази липса на разбиране на езика ми носи едно облегчение. Тогава ми се струва, че аз се докосвам до една истина, която е замъглена от цялата информация, която ни носи език.
при положение, че имах избор от цялото творчество на Олга Токарчук, все пак и желанието ми беше да не покажа да не отворя само една врата, а да отворя повече врати. И формата на разказите ми даде тази възможност да открехна и тази врата, и тази врата, и тази врата. И така, избирайки три разказа, които са различни, имат различен разказвач, крайното ми желание беше да създам възможност да се запознаеш с автора от различни гледни точки, от различни ъгли. Тя не е само фантаст, тя не е само... Тя много обхвата и е голям. И така се спрях на разказите. А иначе с артистите, работа с тях беше по-различно от когато работя с театрални представления. Т.е. нещо, което трябва да се натренира и да се практикува в различни периоди от време, да се повтаря. Това е перформативно и основната ми задача беше да натренирам артистите, да могат да влизат в интеракция с публика и това да не разклаща основата им, силата им. Разказа да могат да го движат. Те играят сред публиката, което е изключително трудно, защото енергията не само от цялата публика, но и от всеки един човек, с който влизат в интеракция, би могъл да ги разклати. Но тази тренировка, всъщност тези тренировки, които проведохме, ги направи доста стабилни. И каквото и да направеше публиката, реално артистите имаха готовност да приемат този избор на публиката и да реагират спрямо него. С сценографите също беше много интересно. С Борис и с Михаела, Съпромат, те имат едно творчески тандем. За първ път работим и когато реших да работя с тях, беше не само защото са добри сценографии, а защото имат уклон към съвременното изкуство. Аз много исках да направя перформанс, перформативно акт, който да отключи инсталации. Тоест всичко това нещо функционира като интерактивна инсталация. Ти можеш сам да отидеш и да натиснеш бутона, да раздвижиш на монодико с пръста, там да видиш като какво животно ще отидеш на острова, в сърцето. И за това избрах тези хора. Мартин Каров е композитор, с който съм работил и той е бърз, рефлективен и тук в кризисните моменти по време на перформанса правеше верните избори. Олга Токарчук в едно от есетата говори за четвърто лице единствено число, което е един особен тип разказвач, който умее да влезе и в микро и в макро света, да влезе в отделния персонаж, да може да обеме целият разказ и по някакъв начин този тотален разказвач, този тотален изпълнител като за актьор, тотален режисьор, въобще тотален спектакъл е може би нещо, което винаги по някакъв начин ме е вълнувало. Мечтаем за среда, мечтаем за това тя да се разширява и мечтаем за това да можем да срещаме много повече хора, които се интересуват от различни изкуства на едно място и хора, които може би изобщо не се интересуват от изкуство, но това им изглежда готино и странно и интересно и биха дошли да го видят как е. И това може би ще бъде изкушаващо за тях в бъдеще. Надявам се фикцията, измислицата, художествената литература да преживеят, защото дори най-сериозните от нас вътре в себе си имат едно любопитно, ексцентрично дете, което иска да научи повече.